Здравейте, приятели! Анелия Атанасова съм, управител на Интензивно.com, платформата за онлайн обучение. Много от клиентите ни казват, че не им се отдават езиците. Действително, при някои хора изучаването на чужд език става с лекота в сравнение с други. Ако мислите, че по-трудно учите езици, първо, може да е вярно, но може и да не. И второ, няма никакво значение. Езикът при хората е като инстинкт. Няма човек, който не е научил майчиния си език, защото не му се отдават езиците, което означава, че всеки може да учи език. Тези, които учат с лекота, също полагат усилия. Имате нужда от знания, например по немски, просто започнете с първия урок. Когато мислите или казвате «не ми се отдава» или «не мога», вие възпирате естествената си способност да учите. Ако го мислите, то поне не го изричайте. Обобщението. Искате – учите. Отдават ли ви се или не езиците? Няма значение. Защото и при двата случая се трудите. Времето ви за учене е право пропорционално на успеха ви. Не се сравнявайте с никого, освен със себе си. Така ще покорите вашия собствен връх. Ще се видим скоро. Довиждане!